Здравейте, аз съм Тимо Домасто и тук е Флоса. Снимаме в Ендергот втора част на PvP-то. Така. Аз съм Флоса и ще доведе Домасто и снимаме в Ендергот. Двамата снимаме клип. Така. И сега малко ще... Ай, Флоса, давай, сайранки, ще е баф, аз съм с дъма. Така. Ай, да скачаме от коя страна, само казваме направо ще ги пук. Ей, там оня, виждаш ли? Виж го. Къде? Аха, видях го, айде, готов съм. Ай, Ох, какво направих? ела тук. Ела ми кочо, не, няма да сметимо. Майко мила! Какъв беше този човек? Какъв беше този? Аз тук защитя тук да бягали и не хай. Човек на мене от един удар ме отби, бе. Ти нищо е. А? Всеки айтем си се бяга. Ой, как ме уби този от един удар, не ме е ясно. Бе, аз имам подпара за невидимост, бе. Живо човек. Тъпа Флоса, къде са? Не съм тази команда. И така е. Аз спрях клип. Сейчас духовно имам боли и глупя. И ще ви какво? Флоса, аз се спрях клипа. И так се виждаш и мълдуха на... Сега малко ще поиграте. Абе, човек в рапса ми много малко снима, бе. Не знам, що така. Снима. Аз се снима. Аре, дай ми дри айтами. Ай, приеми. И да ти ги дам. Диана. Не знам защо снимам по толкова малко, човек. На мене вижте. И как го прави? Вижда. Сега ще го правя, бе. Сега направо. Както време ще ми бъде буква. Няма да го разваля, защото мога да видя от твоя. Я да видим сега, какво ще стане. Ого, метна пород двоета. Я тъпа Флоса, я приеме, дай брончин. Човек, то сме килна от един дър, не знам как стана. Чакай малко. И здравейте, аз съм. Уоу, Селек Стопок. Чакай, сега изобщо не мога го пусна да снимам. Чакай, сега, чакай, нищо не ми давай още. Вау. Добре, бенефициент. Ето защо е. И защо ги направихте с глупости, бе. Аз мога ти го правя, ама са не мога. ППС, окей, аз сега да верим. Дзин. Остава 46 секунди между другото. Дуц. Много добре. Здравейте. Аз Ронот Move Today XP. Добре, бе, човек, какво стана, бе? Нефце, бе, баце. Чувам ми в компютър, в аптета. Окей. Я нефция. Авдия. Отиваме в компютър, отиваме в Дия, окей. Така, отиваме в D, отиваме в Current Scraps, готово. Така, готово, сейф, окей, GG го път.
Здравейте, аз съм Тимо на 100 и сега ще играем Лига Legends. Така. Сега. Аре бе, майки, ти го лагава. Извинете за лага, пише топ фоса. Топ, да, забравя да ви кажа, че фоса е тук с мен. Аре бе, пише топ е руп. What the fuck? And please stop. Сериозно, Фис на топ. Той ще играе в топ. Фоса. Ну и Сайфирс. Пиши му там, пиши му глупости. Пиши му... Ако не ти харесва левтва или аз да му пиша да го садна малко. Фоса в момента снима майко ми още да падна. Ох, зи, пушанка. Не мога да я взема, баци. Някакъв зе. Позгет, някакъв фърляйта ми тук брони, глупости, бисквитки. О, е. Вижте хора и така се взимат биспиди. О, Фоса 1v1, не можем, що сме в акшен. What the fuck, иди тук има айтеми, бе. Къде, бе? Давай, такива. Бе, тук е. Майко! Къв беше то се баци? Така... майка ти бе, как ще играем Марета Санна бе, Ян Фюрат бот. Но, марафака, пак ще играем бот, човек. Ай, затваряме стъпата Майнкрафт и ето е мазната снимка на черния мангал. Аз съм черена мамодерент с бял юнош работа смизял. Бам, чупим с коли. Ей, сега идвам Фоса. Ей, те са има тайта. Тук съм. Така. Спрям клипа и това бях аз Тимо на 100. До някъде играх Майнкрафт, но и до някъде Лига. Просто кърчи той клипа. Айде, чао.